Здравейте, приятели! Фолклорна трапеза започва. Аз съм Таня Георгиева. За днес моята задача в фолклорна трапеза е да ви припомня темите на предаването от второто тримесечие на 2015 година. Вероятно си спомняте, че в миналия брой на фолклорна трапеза излъчихме откъси от нашите срещи от началото на миналата година. Днес ретроспекцията продължава. Знаете, следваме хронологията на месеците, така че този път ще спрем вниманието ви върху априлските, майските и юнските издания на фолклорна трапеза. Сега стартираме с песен, след която очаквайте най-доброто от априлските броеве на предаването. След тази песен на фолклорен ансамбъл Орфей, вече може да започнем с припомнянето на априлските издания на фолклорна трапеза за 2015 година. В първото предаване за четвъртия месец на годината темата е била яйцето. Във втория и третия – великденската трапеза, а в четвъртия – тученицата. От четирите броя на предаването за април решихме да излъчим отново рецептата на пълнена пуйка. Видеото е заснето в село Миндя. Миндя слагат на трапезата си в дните на Велик ден. Какво ще бъде то? Пълнена пуйка, фарку, кисело зеле. Това е традиционно в Миндия, още от стари времена. Аз съм запомнила от моята баба, която това всичкото, като се нагласи в тавата и замята в пеща, която е на дърва и много-много вкусно става. Сега ние оборудване с електрически печки, с разни такива неща. Не знам, дано да стане добре. Със сигурност ще се получи. Как се казвате вие да се представите? Мария Стайкова се казвам. Цветанка Иванова. Какви продукти включва тази рецепта? Ами, ориз, лук, гъби, това с което ще напълним, воденички, воденичка, куйката. И киселото зеле вече то си е от бидона. Първо ще започнем с приготвянето на плънката. Да. Първо трябва да нарежем лук. Една глава е достатъчно. Една глава, да. През това време може да се подготвят другите продукти за плънката. Гъбите ще нарежа. Това са манатарки от нашата гора. Които са замразени във фризера.
ползваме фризер, не ги правим в буркани, нали? По кое време на годината? Те са ясенни манатарки, те са по-вкусни, отколкото пролетните. И се ги съхранявате? Да, съхраняваме, както много продукти в фризери, в буркани, защото далеко сме от града. Като не потреба, да си имаме. Ще запържвате ли продуктите? Запържвам лука, улиза. Всичко ще се запържим и така ще го напълним. Лука готов ли е? Да, лука е готов. Слагаме го в тигана. Да, в вашата мазнина. А след това ще сложим нарязаните воденички. На ситно се реже? Да, на ситничко, на дребничко. Като количество колко са? Ами, към 300 грама. Сега воденичките се пържат с лука. Да, воденичките се пържат в лука и след малко ще приготвим, ще поставим гъбките. А воденичките имат ли предварителна подготовка? Да, предварително са малко сварени. Значи няма да се получи. Да, да. Какво следва сега? Ами сега трябва да поставим гъбките. За разлика от воденичките, гъбите са сурови, нали? Да, гъбите са сурови. На тях по-малко време им трябва, за да се наготвят. Точно така. И сега малко ще ги позадушим. И най-накрая прибавяме ориза. Подправки какви ще добавите? И ще сложим малко сол и черен пипер. Добавяме черен пипер. Да. Тук на око и на вкус, според семейните вкусове. Да, точно така, на око. Какво следва сега? Ами сега посолявам. Трябва да бъде вкусна. Да. И ще слагам ориза вече. Ориза
ориза до полуготовност ли ще бъде или напълно ще се... Не, ориза сега ще изчакам да стане малко като мраморен такъв. Една минутка в олиото да поеме и после ще налия малко водица така. Дойде време да налиете и водата. Да. Тя се налива заради ориза. Да, защото и малко да набъбне ориза. Плънката вече е готова, доколкото виждам. Е готова, да. Сега трябва... Нещо да... ще се добавя ли още към нея или това е? Няма да се добавя повече и сега трябва да напълним пуйката. Предварително вътре пуйката се с малко сол и черпи персо. Овкусява се, а не се прави предварително, не е необходимо. Минаваме към зашиването на пуйката. Да зашиме пуйката. Дълго ли се изпича такава голяма пуйка? Ами, стои във фурната. Два часа поне трябва да се пече. Завита в олио, вероятно. Да, в олио ще завиме. Какво продължаваме след като операцията приключи? Да, операцията приключи. Сега ще посудим с сол. И отвън. Пуйката отвънка. Но от долната страна няма. Тя ще поеме от зелето. Да. Това е. И с малко свинска маса така ще понамажме. Да бъде по-сочна. А и зелето носи мас. Да, и зелето носи свинска мас. Необходимо и малко червен пипер. Да. За цвят и за визия. За цвят, да. Следва да се подготви сега, зелето. Зелето го слагаме в тавата. Тази тава. В тази тава. Зелето предварително е задушено с малко олио или свинска мас.
тогава вече. А подправки не се добавят? Подправки, сега ще сложим дафинов лист, бахар и черен пипер. Остатъка от плънката може ли да се добави към зелето? Ще стане ли по-добре или не го правим? Ще я добавим, да. Каквото е останало, ще го добавим. По този начин ще се пече пуйката. Това е позицията, която трябва да има. Да, и ще я с фолио ще я покрием. Това е всичко по подготовката на ястието. Всичко е готово вече. Пуйката е сложена върху зелето. И сега остава с фолио да покрием и слагаме във фурната да се пече около 2 часа. Вече и основното ястие е готово, както се казва, празника може да започва. Да. Доволна ли сте от вида на ястието? Да, доволна съм, добре стана. Да уточним за зрителите, че по време на печенето махнахте фолиото в един момент. Това се прави, за да се получи коричка от кора. Да, в края на печенето се маха фолиото, за да се получи червената коричка. Благодаря ви много за това, което приготвихте пред камерата на фолклорна трапеза. Ще помоля и вас за великденско пожелание към зрителите, към всички българи. Пожелавам хората да са весели, добри и щастливи. И пълна трапеза, богата трапеза. Нека така да завършим. Пълнена пуйка. Необходими продукти. Пуйка. Един брой около 5 кг. Кисело зеле 1 кг. Ориз 150 г. Лук 1 глава.
Воденички 200 грама. Гъби 150 грама. Олио 100 мл. Тук във фолклорна трапеза ви припомнихме само една от рецептите и тя беше от гостуването на екипа ни в Великотърновското село Миндя. Сега следва нашата ретроспекция за 2015 година да продължи с припомняне на темите на фолклорна трапеза от месец май. В първите две предавания на петия месец на миналата година излъчихме рецепти от село Писарево. Тогава екипът ни беше на гости на групата за изворен фолклор при клуб на пенсионера Янтра 96 с художествен ръководител господин Петър Георгиев. Жените и мъжете от този клуб готвиха дърпана баница, яхния с прас, агнешко месо с зелен лук, яйца с лук на фурна, пилешко месо с булгур, джурка на коприва, горно-ряховско гърне. От това пребогато меню избрахме да ви припомним как се готвят яйца с лук на фурна. Ще видите, уважаеми зрители, как тук в село Писарово готвят яйца с лук. Да. Нали така? Да, да. Как се казвате вие? Аз се казвам Николинка Велчева. От Писарево съм родом и в Писарево сега, за сега живея. Любопитно е да научим тази рецепт. От кого я знаете? От кога датира? От на свикърва ми, от свикърва и съм. От бабата съм я научила. Тя там е има насреща. Она е баба, тя много я готвиши, в същия ги вече готвиши. То тогава са по-големи били и семействата, така и за готвиши е често. От нея видя свикърва ми, след това и не е готвила много вече. Това е ежедневно ястие, да, не е празнично? Да. Не е празнично ястие. Лук, задушава се така лука, нали, и след това яйчецата, ние който яйца е... Яйца и лук е имало в изобилие, да, предполагам, както и сега. Да, и сега го има. Ами, тъй. Какви продукти включва, освен вече споменатите? Лука, яйцата, като подправки. Червен пипер и черпипер. Това е всичко. Да, това е. Нека да кажем няколко думи за този съд. Този съд е от много години. Тъс баба го и ползвала много години и аз го сварих. Малко го ползвах, свикърва ми така, пичахме за сбора зели вътре в пища, така други работи сме пекли, тикви. Кога? Сега се пази като реликва, да, тук, да започваме с готвенето. Да, почваме да рязваме най-напред лука. Като количество е много, вижда се и да, в купата има. Друго няма, то е подложка така на яйцата, и тя като, т.е.
като се изпържи да се запече, остава и по-малко, не е толкова с много. Колко е, около килограм? Ами килограм. Килограм и горня, и горница може да има, може би. И... Гледате ли се в днешно време по, градина, по градините, да, зеленчуци? Зеленчуци имам и от всички, доматите, чушки, лук си съдим. Всякакви зеленчуци си съдим, даже и животни си гледам, искат сме на село да си намираме работа. Храним си пиленца, прасенца. Много от горнооряховските и лясковските села са градинарски села, да, така наречени, да, от времето. Тук, да, така ли е било? Така беше. Моя баща е бил голям градинарин. Свекъра ми беше голям градинарин. Са ходили много по пазари. По чужбините, да, зазалили са? По чужбина, да. Баща ми, свекъра ми и този дядо Велчо, дядо му на моя мъж, той е бил газда в Румъния много години. Свекъра ми е там като продавач бил. И са живели много години там. През... Какво означава газда? Ами той е ръководил хората. Вземали от село много мъже и ги е командвал какво да работят. То стоише работи, оно е тъй. И той се занимава с... Той им плаща, той всичко и зато и са го наричали газда. Той само с това се и занимавал. И сина му бил край него. И зитьовите си даже вземал. Неговите си хора. Да сложим сега и олиосито. Значи като първа стъпка, сега ще, да, се запържва лука. Ще запържва лука. Сложим и малко солчица. Ръка, че да не взема много с лъжицата. Какво има да се добави още? Да се добави малко водичка, ще сложа, да се задуши. Маличко. Работата по приготвянето на яйцата продължава. На какъв етап сме в момента? Ами, лука се и задушил вече, запържил се и ще сложим сега малко чер пиперец. И след... На око? На око, да. След това ще сложим и червен пиперец. След като вече подправките са сложени, да, какво следва? Следва вече да го махнем от котлона и ще го сипим в тозги вече. Това е подложката на ястието. Подложката на ястието е. Лука се задуши. Сега ще го метнем в това, в фурната малко и тогава ще сложим яйцата. Колко време ще престои във фурната? Ами към 10-15 минути, 20 и ще го извадим и тогава ще слагаме яйцата, пък ще чукнем. Докато чакаме да ни кажете какво е за вас народната песен и особено тази от Писарево. Не, от Писарево, аз пея към хора, към автентичния хор тук в клуба. Откак съм почнала в клуба да ходя, постоянно съм пяла и към читалището, след и към клуба. Какво носи песента? Как я чувствате? Много хубаво се. Така човек се от... развеселява, отпуска се от ежедневието. Ходим на много места, нашия ръководител ни води, обикаляме България на фестивали, на едно друго. Насякъде сме ходили и пак ще продължаваме да ходим. Много хубаво се представяме и с медали сме си идвали. И той с медали си идвал. Изчакахме колкото е необходимо. Можем, да, да пристъпим към следващия етап от изпълняването на тази рецепта. Да. Нека да видим как изглежда лука. Лука се позапекал. Сега ще го извадим. Така трябва да изглежда. Да.
следва да чупнем яйчицата едно по едно. Ще им направим най-напред така гнездинца с лъжицата, където ще ги поставим. За да не се разливат. Да, да не се разливат. Вече изглежда и апетитно, да, и красиво. Сега следва да... Малко солчица. Отгоре ще ги посипим. Така, защото усолихме яйцата, ма тия, нали, те да са соленички. Сега и малко червен пиперец. Ще им сложим. Метнем пак наново във фурната да се позапика. Обратно във фурната. Да. Уважаеми зрители, предстои да видите завършена рецептата лук с яйца. Нека да ги извадим от фурната, за да видят зрителите. Красиво изглежда. Изглеждат много хубави. Сега да сипим. Така завършва тази рецепта, уважаеми зрители. Благодаря ви за усилията, които положихте, и живот и здраве желание на вас. Да. Който ни е гледал, да си ги наготви и да види колко са вкусни. Яйца с лук на фурна. Необходими продукти. Лук 1 кг. Яйца 8 броя. Олио 100 мл. Сол, червен пипер и черен пипер на вкус.
Продължаваме с припомнянето на майските издания на фолклорна трапеза. Стигнахме до третия брой. В него темата е била репичките. Те са не само вкусно и цветно допълнение към пролетната ни салата, но и много, много полезен зеленчук. Един от най-полезните. За днешната ретроспекция избрахме да видите отново два кратки откъса от третия майски брой. Репичките са зеленчук. Твърди се, че произхождат от Южна Азия. Имат древна история и се отглеждат в много региони по света. Култивирана още от римско време, леко лютивата репичка има богата история като лечебно растение. Съществуват свидетелства, че репичките са високо ценени в древна Гърция. Гръцкият лекар Андроцит препоръчвал на пациентите си да ядат репички срещу интоксикация. Може би ще ви изненадаме, но репичката е изцяло ядлива. Могат да се използват корените, листата, както и кълновете. В много магазини се продават готови кълнове, с които да добавите аромат към салати и супи. Листата пък може да сготвите вместо спанак. Най-често използваме корените, в които се съдържат и по-голямата част от полезните вещества. Репичките съдържат калий, а той е отговорен за здравето на нервните и мускулни тъкани в тялото. Освен това, калият помага за концентрацията. И още има съществено значение за правилното функциониране на бъбреците. Високото съдържание на калий и вода в репичките ги прави подходящи за различните режими на детоксикация. Това означава, че подпомагат изхвърлянето на токсини от организма. Репичките имат и високо съдържание и на диетични фибри. Те помагат при проблеми с стомаха. Освен това, в репичките се съдържа етерично масло, което подобрява функционирането на храносмилателните жлези. Репичките се препоръчват и срещу рак на дебелото черво. Причината е, че веществото антоцианин, съдържащо се в тях, забавя растежа на раковите клетки. Друго полезно вещество в репичките е витамин С. Наричат репичките бомба с витамин С. Това ги нарежда в списъка с топ храните за борба с вируси и инфекции. Thank you.
Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! В оставащите ни минути следва да припомня темите от юнските издания на предаването през 2015 година. В първия брой на фолклорна трапеза през 6-я месец на миналата година на пиедестала на вашето внимание е било глухарчето. Във втория брой – празника на картофа в село Добри дял. В третото юнско издание на фолклорна трапеза – жатварските песни, а в четвъртото – липовия цвят. Сега бих искала отново да ви потопим, макар и за кратко, в атмосферата на празника на картофа. Добър ден, добре дошли на нашия празник. Идеята се роди още есента, когато ние по принцип сътворяваме празничния календар на село Добри дял и се включваме с него към празничния календар в община Лясковец. Мога да кажа само, че той беше спонтанно излезе идеята. Заедно го решихме. Госпожа Иванова, председател на пенсионерския клуб и всички, които присъстват като самодейци в този клуб и също административният секретар Веселина Събева и самодейците, които също са и самодейци при читалището. Защо избрахте картофа? Защото това според нас е един от най-основните продукти, които зеленчуци, които са от този род, че се използват предимно за здравословно хранене, за диетично хранене и защото си мислим, че няма българска трапеза, на която в какъвто и да е вид да ни присъства картофа като ястие. Има ли много насъждения от картофи тук в Добри дял и около Добри дял? Имало е в миналото. Това е може би в повечето села в България и ние сме произвеждали, нашите по-скоро родители нали, се произвеждали, имало е зеленчукова градина с насъждения, но в последните години, както навсякъде, така и в Добри дял, картофите останаха като частно. Отглеждат се ги хората в домовете, но продължават да се ги отглеждат. Това е интересното, че си запазват от техния сорт за семе. Произвеждат си, възпроизвежда се по-скоро картофа, защото
Не знам, а пазарите са залети с внос, а ние си държим на нашия добриделски картоф. Това е, мисля, че за това. Да поговорим конкретно за тази изложба. Колко души участват в нея, колко ястия има тук? Ами вие както виждате, че от селото дойдоха много хора да участват, но специално като кулинарни изяви се записаха 20 човека. Значи, самата изложба показва кулинарна, че имаме ястия като салати, ордьоври, предястия супи, имаме като основно ясте и така наречените десерти, които вероятно аз не всички съм опитала още, но те ги наричаме десерти, защото торта от картоф, мафини от картоф има, вие ще видите. Така, разнообразни ястия са приготвени от картофи. Кое е най-традиционното ястие за Добре дяло? Има ли такова с картофи, което тук е представено? Не мога да се спра точно на едно определено, но чорба, супа от картофи, мусаката, картофеното пюре, картофените кюфтета. Това е което аз от малка, от баба ми, от майка ми съм научила и го прави, готвя го вкъщи. А сега това разнообразие, което мисля, че днес ще видите, е факт, че може от картоф всичко да се направи. Има конкурсен характер. Какви са категориите, в които ще се раздават награди? Ами нашето мило и компетентно жури, защото в членовете има и готвачка, която от цяло живот смислен се е работила в тази област. Ще бъдат раздадени скромни сувенирчета и грамочи на най-вкусно сготвено с картоф, най-добра визия на сготвено с картоф и за най-многообразно представяне на определена участничка, най-много ястията е приготвила. И такава награда ще имаме. Yeah.
След този отказ от юнските издания на фолклорна трапеза, сега е време да се разделим, приятели. Непременно гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица, защото тогава ще припомним темите от предаванията от третото тримесечие на 2015 година – юли, август и септември. Довиждане!